Разкажи ни за предстоящите 2 клипа, които ще заснемеш. Първо ще заснема клип на песента "Най-велик". В момента тя е най-любима на моите фенове. Хубавото и интересното в клипа е, че ще се покажа друга светлина. Вече няколко седмици репетирам с едно момче, което ще направим така по-специален танц в клипа. Имаме специална хореография. Надявам се да ме харесат моите фенове в тази амплуа. Това амплуа и да се представя подобаващо. И другото интересно, което е, ще покажем малко по-различна визия, защото хората вече са свикнали да ме виждат по един и същи начин. Дори мисля, че ще имам така и по-къси прически и така нататък. Ще преминеш ли в някакво по-стилно амплуа или пак ще заложиш на провокацията? Значи, да ти кажа, не точно по-стилно, а нещо по-етно. То провокацията винаги може да е в различен вид. Важно е дори когато се провокираш да е стилно. Ти доста залагаш по принцип на провокативните неща. Може да се каже, че имаш скандален имидж? Не е нещо, което залагам. Ако трябва да съм искрена, това съм аз самата. Дори да не съм певица, пак ще да изглеждам така, ще да се обличам така. Така че, принципно не смятам, че съм точно скандална личност. Им че скандали около мене няма. Така че, може би само визител на това съм самата, аз не го правя с цел. Често чуваме какво ти се е показало, какво се е видяло. Притесняват ли те тези неща? Нормално е сега, когато излезе някъде, ние не може през цялото време да гледаме нещо да ни се изкочи. Не е било нарочно, ако се е случвало при мен, така че не мисля, че това е нещо. Плюс това не е нещо, кой знае какво според мен, това не е нещо интересно толкова. То се случва на всеки. Освен това показваш доста хубави неща. Как поддържаш тази форма? Благодаря. Как го поддържам? Ако трябва да съм искрена, най-важно човек да спортува и да внимава какво яде. Защото не само спорта, пречи за кожата е хубаво какво ядеш. Гледам да се ограничавам от към храна. За спорта, ако не стане време, отивам, защото наистина нямам много често време за спорт, но е много важно да спортува човек. Твоя приятел е спортист, той провокира ли те да спортуваш повече? Много ясно. Провокираме, но как да ти кажа, той ми дава съвети и не казва, отивай сега веднага да спортуваш. Дава ми сметна, той сам вижда, че се прибирам късно и че нямам почти така време дори да се наспя, така че не ме е притиснал чак толкова да спортувам. Как вървят отношенията между вас? Напоследък доста често се чува, гърмял те с пушка, бъркал ти под полата. Отношенията ни са много добре. Всичко е прекрасно в нашите отношения. Заедно ли живеете? Да, живеем заедно, но това още додавна сме го уточнили. Смятате ли да планирате някакви по-сериозни неща или сте малки още? Сега наскоро пак ме питаха в друго известно предаване. Казах просто, че намерили сме се, просто сега в момента сме още млади. Но щом сме се намерили, значи е много важно да намериш човека, който искаш да... Говорим, ако говорим за сватба с деца, първо е важно да намериш човека, с който искаш да си. Аз съм го намерила, всичко е въпрос на време. Не е важно, не бива да се избързва.